Внимавай! Прекрасен ден! Да, чуден ден. Ден за приказна сватба! Искаш да кажеш ден за репетиция, нали? Репетиция за приказна сватба! И дано да няма лоши изненади днес. Не искам нещо да попречи на тържеството. И за това всичко тук, всичко до едно, дори последната микроскопична дреболия трябва... По плана да е! Синът ни ще се жени. По плана да е! Семейството ни се издига. В това висше... Не видях, да. Си... Всички ще ни видят. Чай с кралицата ще пием. Ще забравим всеки наш ден, скучен и обикновен. Ужас, роклята се закачи. Хайде, мила. Не аз, роклята е проблемът. Къде е Виктор? Ще се къснеем. Търговци на риба. Ужасен ден е днес. Не се оплаквай. Ужасен ден за сватба. При нашето така трагично положение, Се налага сватбата да е спасение. как семейството стигна до тук? На новобогаташи да дадем нашето дете. Те са И прости. вулгарни. Няма на къде по-зле. Така ли рече? Не мисля, че си права. Можеха да са фалирали буржуа, останали без един пукнат грош, като нас двамата с теб. О, Боже! И за това всичко тук, всичко до едно, дори последната микроскопична дреболия трябва по плана да е. По плана да е. Дъщеря ни се жени. По плана да е. Всички ни да спаси. От дълбините на страшната беднота. Към благородна титла. Народа наш. Кой би могъл това да предположи? Че дъщеря ни с този вид на ужасна грозотия ще бъде нашият билет към охолния живот. Хилдегард, а ако с Виктор не се харесаме? Това няма нищо общо с брака. Да не мислиш, че ние с баща ти се харесваме? Сигурно, поне малко. Как пък не? Стегни курсета както трябва. Не чувам затруднено дишане. Извади голям късмет, Виктор. Трябва да я омаеш добре. Замаян съм, майко. Виктория Еверглот, защо не се омъжи за лорд? Глупости. Не сме по-нисши от Еверглот. Винаги съм заслужавала повече от живот с търговия на риба. Но не съм говорил с нея. Поне това ще ни бъде полезно. Майкю, прикрий тази ужасна кашлица! Бракът е вид партньорство на принципа око за око. Очаквах, че като ни гледа, поне това ще научи. Можеше да го съзре. Можеше. Искаме идеално да е всичко. Всичко да е по конец. Идеално да е всичко. Всичко. И за това всичко тук. Всичко до едно. Дори последната микроскопична дреболия трябва по плана да е.